Средните, вие казахте, че са два огледални, два феродови. Да, точно. И къде е другия огледален? Последната. Значи, то огледално отвъд страни. Маковика на колата, феродов диск, огледален диск, феродов диск и вече затваря. Човек усещал са, цяла бага се усеща. Значи посредно Колеги, изчакайте малко да, средния е метален. Да, и тя за тук, като запалиш, като се интереси, се чуе едно дрънкане. Дрънка средния, средния. По-нататък ги правят с ние пружинки. Значи ние на 100% се мъчим градни да върнем оригинала на колата. Значи можеше много подобрения да се направят от тях. Значително много подобрения, обаче няма смисъл. Си идеят 100%, Бангелен е абсолютен пълен оригинал. Точно, аз казах, значи колата не ми седят. Няма нищо друго. Нямам фактически вътре навигацията на колата. Значи на време те са имали... Да, точно това няма. Точно това няма. Хронометрите. Точно това Те са от старите с две такива въртки и се ходят. Те се въртят. Само той няма. Се надявам, че това мине. А то едно време трябва да бъде. Да, Пак това е било. да, въпросът е, че то работа не върши вече. Да, това само като има За автентично. Градската помпа е... Тя са дебел 8 между другото. Тя са дебел 8, те нали знаеш, там свечи писал там, че усилен не е... Сервоосилателя е даже някакъв английски. Да, то мисля, че пише на него Енгон. Значи, не знам дали видяхте помпата, помпата е с датчици отстрани, за масло. Примерно, ако намалей на маслото, тя е с две камери. Значи, вината ако намалей, веднага ти светва лампа, нищо, че имаш масло от друга. Две отделни датчика ти показва... Най-бето е така, точно, да. Друго... Съществено. Усъпетите. Трябва никаква грешка да им прави, за да... Радиатора, водния отпред е нейния си или е оригиналният? Късмет имаме, че като замръзнал, само се надува. Нищо нито е спукан, нито нищо. И ни малко го върна до тук там. Резервоара е оригиналният и не въпреки, че пише много бил. Брат ми го направи още един полурезервоар, направихме два резервоара, които сме ги разрешили. Да, резервоара и метален. Беше изминал. Отдолу тръби, спирачки, всичко е много подменено, защото беше изминал. Резервоара са Два школа резервоара са единствено, което не можахме да намерим на стоп, пак оригинално, нали? Ние сме го направили като оригиналното, ама хубаво да се намери оригинално. Значи, кръговината за пълнене на бензина, на резервоара отгоре, тя е като на зил, с ключалка. А ние сме направили с капачка. Това е което и фуника. Да, точно. И една тръбичка за оттичане. Еми да, ако прилееш. Така е оригиналната, обаче... А то не го е имало, било откраднато или? Много работи бяха откраднати. Тя уреди нямаше вътре. Тя уреди всичко допълнително взема. Оригинално. Тя всичко беше свалено. На никой не му върши работа. Общата уредите. Тя има един уред за температура на водата, един уред за температура на маслото. Задължително, защото тя е с маслен реактор. За налягане всичко беше свалено и прибрано. Някой го е прибрал, за какво му и не знам. Да, ще му върши. Търсим на нова сметка. Добре, че Атанас беше прибрал вола на оригиналния, защото ако не беше го прибрал и вола не. Това е оригиналният, така ли? Това е оригиналният. Той си го взел с спомените. Еми най-вероятно му им го дари. А пък тя на нея бяха сложили кормило от 100 ес, мисля, че. Какво кормило бяха сложили? Нищо да накрая да видиш.